Много се кефя на младежите, които постоянно седят по моите столове. Няма начин някой да не седи на някой от столовете и да си общува. Това е, което ме вълнува и ми е интересно. Аз съм Румен Димитров, автор, който живее в град Велико Търново, в старата част. Обичам да работя с мащаби, големи мащаби. Нещата, които наистина ме вълнуват, са точно изкуство в градска среда, ленд-арт, изкуство в природата. Аз като председател на Сдружение Допини от дълги години се занимавам именно това. Организираме симпозиума изкуство природата в град Габровци, в село Габровци. Така едно събитие, което се утвърди и е част от културния календар на Велико Търново. Преди 2 години направихме един проект, който направихме 5 инсталации в градска среда. Аз естествено изгърмях 5 огромни стола на улицата, на която живея. И всъщност стана едно място за междучасие. Учениците идват в междучасието, седят, приказват си, място за срещи. Така сега седим на едно място, което аз се опитах да овладея миналата година по време на фестивала Варуша Юг с един материал, който е от музея. След като смъкнаха дограмите, успяхме да вземем част от материала. Аз имах една идея да правя едни естакади тук, нещо като място за срещи, място за театрална сцена, като това може да се използва за сцена и хората да седят накичени по този скат. С помощта на средствата на скулптурната инсталация, което е един така процес бавен, защото трябва първо да имаш много архитектурно мислене, да ситуираш този обект в пространството, да го съчетаеш с традицията на мястото, да имаш едно отношение към връзката между хората, които ще посещават бъдеще този обект и миналото на това място, като трябва да съм много деликатен. Ние като допини решихме да овладеем едно пространство, в което също така наблизо, в църквата Свети Спас, която е всъщност едни руини, но там витае духа на времето, така една богата история има тази църква. И ние с помощта на видеоинсталация решихме да я обживим, като прожектирахме вътре ултарната част, стените наоколо. Ходихме да снимаме в Преображенски манастир. Оттам взимахме основата за видеята, които прожектирахме. И така, мисля, че се получи доста интересно. Самият фестивал беше страхотен успех, според мен, защото наистина целият град кипеше от сцени, от различен по вид събития, музикални, изложби. Нашата интервенция в църквата така беше посетена от много голям брой зрители. И мисля, че това е така наистина един фестивал, който за бъдеще ще получава все по-голяма популярност. И е хубаво да се обживи тази наистина стара част на града. Едно от моите първи инсталации беше една кръчма Попа. Аз буквално я създадах, защото не знам дали знаеш, но масите и пейките, които бяха вътре в кръчмата, са мое дело. Срезачката ги правих. И такива бяха недодялани някакви такива. Точно моят стил, който аз търся. Това ме кефеше в Попа, че беше единствената кръчма, където наистина така аромата се усещаше на някаква такава примитивност, интересно. Това остана като минало вече. Попа е изчезнал отдавна, няма го.
и няма да се върне със сигурност. Това, което произвеждам, остава в, може да се каже, в целия свят. Имам много проекти в всички континенти, без Австралия. Те са в областта, естествено, определено на изкуство в природата, скулптури от камък, от дърво. Повлияни са също като този тип инсталации в градска среда. Но така или иначе, за мен ми е най-хубаво, като се прибера в Търново. Това е моят град. Това са моите места, тук в старата част. И наистина с голямо удоволствие ще правя и в бъдеще неща, които ще останат в този град.